Виж как се изсушила тревичката. Колко е тук дали. Образното sve. Snimajmo na kraj. Никъде ден беше пролет. Да? Къде ден беше пролет, викам. И беше се зелен. Виж, тук няма врата. Добре си го отнеса човек. Он кажеше за тази цреша, кажеше да сечеме, викам, не се си. Ай, види. Ovdje je snimaj kola. Молам? Evo ovdje kola. Да. Може да го внесеш, не? И път себе, гледай сега, аз така рачунам. От зидчето, рачунам така, от зидчето, 2 метра да се отбиеме. И е тук. Односно не рачунаме ни чекин 2, 3. И е до тук така. Това место доволно ли те е за кола? Доволно ли те е за кола, викам това? 5 метри. И vrtiš vaka. А оттам 3 метри навък. И тук това кьоша да не биде яси. Това кьоша да не биде яси или спалната тук. Слушаш? Мора да има накрая вид. Не месани алат да разпретаме. Не, тук мегите, аз се гледа с оградата, защото не са го колчили там. И това колче шо на средината, я сега да изгазаме тревата, ке видим. Елна тук, не сме поминали, че. Не, сега си гледам сега човек. Значи от тук да се отбиеме 3 метра трябва. Не ли? Значи 1, 2, 3 до там ти биде цидо. И тук имаш како съседене двор. Е сега оттам не израчунах от прилика. Неправилна форма. Ако нека. И тук ти останат